Днес ще ви разкажа за една много популярна, но често подценявана здравословна практика, а именно пиенето на топла вода с лимон всяка сутрин. Много хора по целия свят вече са усетили положителните промени в тялото си след само няколко дни, а в това видео ще ви разкажа какво точно се случва, ако повторите този ритуал в продължение на 7 дни. Ще разберете как тази полезна и вкусна напитка може да подсили храносмилането, да помогне на имунната ви система и дори да повлияе на енергията и кожата ви. Така че, ако търсите лесен начин да се почувствате добре и да подкрепите здравето си естествено, трябва да останете с мен и ще ви покажа защо водата с лимон е толкова ценна за нашия организъм. Водата с лимон е лесна, но мощна напитка, която съчетава освежаващия сок на пресен лимон с топла вода. Тази комбинация е много повече от обикновена напитка, тя носи редица ползи за здравето, благодарение на богатото съдържание на витамин С и естествени антиоксиданти, които той предоставя. Топлата вода помага за по-добрата абсорбция на лимоновия сок и стимулира храносмилателната система още от сутринта. Освен това, този плод има силно алкализиращо действие върху организма, което подпомага баланса на тялото и създава благоприятна среда за здравословни процеси в тялото. Затова тази напитка е предпочитана като част от ежедневната рутина за детоксикация, подсилване на имунитета и поддържане на енергията през деня. Редовната консумация на топла вода с лимон носи редица ползи за организма, които се забелязват още след няколко дни. Първо, тази напитка подобрява хидратацията, което е ключово за всички жизнени процеси в тялото. Лимоновия сок е богат на витамин С и антиоксиданти, които подпомагат детоксикацията, особено работата на черния дроб, като подпомагат изхвърлянето на вредните вещества. Топлата вода с лимон също засилва имунната система, което я прави особено полезна в преходните сезони, когато организмът е посклонен към инфекции. Освен това, тази напитка стимулира храносмилането, като насърчава секрецията на стомашни сокове и ензими, което улеснява разграждането на храната и намалява усещането за тежест и подуване. Този плод допринася и за баланса в тялото, като създава леко алкална среда, която помага за поддържане на здравословен метаболизъм и предпазва от възпаления. Много хора отбелязват, че при редовен прием се засилва метаболизмът, което помага в процеса на отслабване и поддържане на здравословно тегло. Кожата също реагира положително благодарение на антиоксидантите и витамин С, тя изглежда свежа, хидратирана и здрава. Топлата вода с лимон подпомага борбата с възпалението и намалява признаците на преждевременно стареене, като фините линии и загубата на блясък. Всички тези ползи правят тази вкусна напитка лесен и ефективен начин да подкрепим здравето си ежедневно. Само след 7 дни консумация на топла вода с лимон, тялото ти започва да показва позитивни промени, които веднага се усещат в ежедневието. Първото и най-важно усещане е повишената енергия, много хора споделят, че се чувстват енергични и свежи още от сутринта. Това се дължи на по-добрата хидратация и стимулирането на метаболизма, което помага на тялото да използва енергията по-ефективно. Освен това, често след седмица на този здравословен ритуал, усещането за подуване и тежест в корема значително намалява. Топлата вода с лимон подпомага храносмилането, премахва излишните газове и насърчава редовната функция на червата, което създава лекота и комфорт в стомашно-чревния тракт. Една от най-хубавите промени се отразява върху кожата, тя става чиста, сияйна и еластична, защото лимоновия сок стимулира детоксикацията и снабдяването с витамин С, който е мощен антиоксидант. Редовната употреба на тази напитка помага за изчистването на токсини, които иначе биха се отразили лошо върху външния вид на кожата. Нещо повече, много хора забелязват, че дъхът им става по-свеж, което също е резултат от добрата хигиена на устната кухина и намаляването на бактериите. Общо взето, след една седмица с топла вода и лимон сутрин, тялото се чувства по-леко и балансирано. Това е чудесна основа на здравословните навици, за да се радваш на усещането за вътрешен комфорт и хармония. Важно е да използваш пресен лимон, който да изтискаш директно в чашата. За една порция обикновено е достатъчен сок от половин лимон, за да получиш оптимален вкус и ползи.
Най-добре е да приемаш напитката сутрин на гладно, веднага щом се събудиш, защото така тя стимулира храносмилателната система и ти помага да се хидратираш след дългия сън. Ако не обичаш силния вкус, можеш да добавиш още малко вода, но избягвай добавяне на захар или други подсладители. Пий бавно, на малки глътки, за да не дразниш стомаха. Не забравяй, че за да усетиш ползите, лимоновия сок трябва да е пресен, затова не трябва да използваш готовите сокове и концентрати. Тази лесна и бърза напитка може да се превърне в сутрешен ритуал, който да подсили твоето здраве и тонус. Важно е също така да не се прекалява с количествата. Една чаша топла вода с половин лимон е достатъчна дневна доза. Не на последно място, трябва да помним, че топлата вода с лимон не е чудодейно средство или панацея. Тя е полезна допълнителна практика към здравословния начин на живот, включващ балансирано хранене, достатъчно движение и добър сън. Без правилен режим и грижа за тялото, ефектите могат да са слаби. След 7 дни на пиене на топла вода с лимон, тялото ти ще започне да се чувства по-леко, по-енергично и чисто отвътре. Това е малка, но мощна промяна, която може да подсили храносмилането, имунитета и дори състоянието на кожата ти. Ако все още не си опитал тази практика, сега е идеалният момент да започнеш. Ако търсите здравословни начини за отслабване, бързо сваляне на килограми и тонизиране на организма, тук сте на правилното място. Сред изобилие от различни диети е много трудно да изберем тази, която най-добре подхожда на нас, на нашите навици и ежедневие. Предлагаме ви да опитате един много лесен и ефективен диетичен режим, така популярната диета с лимони. Най-важното при нея е, че освен за отслабване, тя ще ви помогне и за цялостна детоксикация на тялото. Предлагаме ви лесен начин за здравословно и приятно отслабване, тъй като тази диета се основава на полезното въздействие на лимона. Освен че е много богат на витамин С и подсилва имунитета, той е и много полезен за храносмилателната система. Лимонът нормализира процеса на усвояване на хранителните елементи и обмяната на веществата. Ако в продължение на няколко дни приемате домашна лимонада с прясно изцеден лимонов сок и натурален пчелен мед, ще се почувствате наистина като нови. Лимонената киселина в лимона стимулира храносмилането и извежда вредните вещества от организма. По време на лимоновата диета трябва да приемате редовно домашна лимонада, за да можете да се детоксикирате и да подобрите метаболизма. Предлагаме ви примерно седмично меню за тази лесна за изпълнение диета. Споделете с нас в коментар резултатите, които сте постигнали след приключване на диетата. Първо и най-важно е да направим домашната лимонада, която е основният елемент на тази диета. Половин час преди всяко хранене се приема домашна лимонада, приготвена от сока на 2 лимона, 2 лъжици пчелен мед и половин литър вода. По избор можете да прибавите мента, джинджифил или щипка лют червен пипер за засилване на ефекта. Ден 1. Закуска: чаша чисто кафе без захар, 50 грама бъдени и 1 ябълка. Обяд: омлет от 2 яйца, филия ръжен хляб и 200 грама салата от домати. Вечеря: чаша кисело мляко и 1 ябълка. Ден 2. Закуска: чаша чисто кафе без захар, 50 грама бъдени и 1 банан. Обяд: 300 грама крем-супа от зеленчуци и филия ръжен хляб. Вечеря: 200 грама салата от зеле и моркови с зехтин и лимон. Ден 3. Закуска: чаша чисто кафе без захар, 50 грама черен шоколад и 1 ябълка. Обяд: 300 грама плодова салата. Вечеря: 200 грама печена риба и 200 грама зелена салата. Ден 4. Закуска: чаша чисто кафе без захар, 50 грама бъдени и 1 банан. Обяд: 300 грама спагети с доматен сос. Вечеря: 300 грама плодова салата. Ден 5. Закуска: чаша чисто кафе без захар, 50 грама бъдени и 1 ябълка. Обяд: 300 грама крем-супа от зеленчуци и филия ръжен хляб. Вечеря: чаша кисело мляко и 1 банан. Ден 6. Закуска: чаша чисто кафе без захар,
50 грама черен шоколад и 1 банан. Обяд – 300 грама пица по избор. Вечеря – 300 грама плодова салата. Ден 7. Закуска – чаша чисто кафе без захар, 50 грама бъдени и 1 ябълка. Обяд – 300 грама крем-супа от зеленчуци и филия ръжен хляб. Вечеря – чаша кисело мляко и 1 ябълка. Режимът, който ви предлагаме в това видео е с продължителност от 1 седмица, но ако решите и се чувствате добре, можете да го удължите до 2 седмици, като условието е всеки ден преди хранене да пиете домашно приготвена лимонада с пчелен мед. Всички полезни вещества, които съдържат лимоните, тонизират организма и премахват токсините, от друга страна успяват да се справят и с излишните килограми. В комбинация с пчелният мед, за който без съмнение може да се каже, че е най-полезният продукт в кухнята, можете да имате удивителни резултати. След приключване на диетата, добре е да запазите поне част от здравословните навици. По този начин ще можете да задържите положителното влияние от диетата за по-дълго време. Напомняме ви отново, че лимоновата диета не допуска каквито и да било промени в графика, състава и количеството на приеманите храни. Ако искате да получите желания резултат, бъдете коректни към предложеното примерно меню за седмицата. Пожелаваме успех на всички! Джинджифилът от векове е част от природната аптека на човечеството. Още древните лечители в Индия и Китай са го използвали като средство за подсилване на имунитета, за облегчаване на болки, настинки и стомашни проблеми. Днес, когато всички ние търсим естествени начини да поддържаме здравето си, джинджифиловият чай се връща на масата ни като една от най-лесните, но и най-мощни напитки. Джинджифилът е богат на активни вещества, които стимулират енергията, подобряват кръвообращението и засилват метаболизма. Но когато към него добавим мед и лимон, получаваме истински природен еликсир, комбинация, която подхранва тялото, успокоява ума и се грижи за нашата имунна система през всеки сезон. През зимата топлият джинджифилов чай с мед и лимон е първият ни съюзник срещу настинки и вируси. А през лятото, студената му версия действа освежаващо, детоксикира организма и поддържа имунитета силен. Една обикновена чаша чай може да направи чудеса за тялото, когато е приготвена с любов и знание. Тази ароматна напитка не е просто начин да се стоплим, тя е ритуал за здраве, енергия и баланс. Джинджифилът събужда тялото, пчелния мед го подхранва, а лимонът му придава свежест и виталност. Трите съставки заедно действат в синергия, пречистват, подсилват и възстановяват тялото. Не случайно, че милиони хора по целия свят започват деня си с чаша джинджифилов чай. Това е лесен, достъпен и напълно естествен начин да предоставим на организма си нужното, за да се чувства жизнен, защитен и хармоничен. Защото понякога най-добрите лекарства не идват от аптеката, а от природата, в една чаша ароматен чай. Джинджифилът е едно от най-древните лечебни растения, познато от хилядолетия в традиционната китайска и индийска медицина. В неговия ароматен корен се крие истинска съкровищница от полезни вещества, които подхранват, пречистват и укрепват целия организъм. Основната активна съставка в джинджифила се нарича гингерол, мощен природен антиоксидант с изразено противовъзпалително и обезболяващо действие. Именно той придава характерния пикантен вкус и топлина на джинджифила, които стимулират кръвообращението, ускоряват метаболизма и засилват имунитета. Освен това, в корена се съдържат и други ценни вещества като етерични масла, витамини от група Б, витамин С, калий, магнезий, цинк и желязо. Тази комбинация подхранва клетките с енергия, подобрява усвояването на хранителните вещества и помага на тялото да се справя полесно с постоянния стрес и умора. Благодарение на богатия си състав, джинджифилът действа в няколко посоки едновременно, укрепва имунната система, подпомага храносмилането, пречиства организма от вредни вещества и подобрява тонуса. Той е естествен помощник при настинки, грип, кашлица и болки в гърлото, но и отличен съюзник при подуване, тежест и бавно храносмилане. Редовната консумация на джинджифил, дори в малки количества, под формата на чай, екстракт или добавен в храната може да намали възпаленията в тялото,
да стабилизира нивата на кръвната захар и да подпомогне работата на сърдечно-съдовата система. Неслучайно наричат джинджифила коренът на здравето. Той обединява силата на природата в една малка, ароматна и изключително полезна съставка, която носи топлина, баланс и жизненост на целия организъм. Пчелният мед е едно от най-старите природни лекарства, познато на човечеството. Наричат го течно злато, защото съчетава в себе си вкусово удоволствие и мощна лечебна сила. В комбинация с джинджифил и лимон, пчелният мед не просто подслажда напитката, той усилва действието и превръща обикновения чай в истински еликсир за здравето. Благодарение на богатото си съдържание на ензими, витамини и антиоксиданти, медът действа като естествен антибиотик. Той има свойството да унищожава бактерии, да облегчава възпаления и да успокоява болките в гърлото. Неслучайно медът е първото, към което посягаме при кашлица и настинка, той покрива лигавицата, намалява болката и подпомага възстановяването. Освен лечебните му качества, медът е и чудесен източник на бърза, но природна енергия. Той подпомага възстановяването след физическо натоварване, стимулира мозъчната дейност и поддържа стабилни нивата на кръвната захар, когато се консумира умерено. Важно е обаче да помним, че пчелен мед не трябва да се добавя в горещ чай. Високата температура разрушава неговите полезни ензими и витамини. Най-добре е напитката леко да се охлади, след което да добавим меда, за да запазим всичките му ценни свойства. Когато обединим меда с джинджифил и лимон, се получава естествена синергия, медът омекотява джинджифила, а лимонът добавя свежест и витамин С. Заедно трите съставки действат като мощен щит срещу вируси, укрепват имунната система и зареждат тялото с жизненост. Този плод е не просто цитрус, а истински еликсир за имунната система. Всяка капка от този златен плод е наситена с витамин С, антиоксиданти и органични киселини, които подпомагат естествената защита на организма. В комбинация с джинджифила и пчелния мед, лимонът добавя свежест, баланс и сила, превръщайки този чай в мощно средство срещу умора, настинка и вредни вещества. Витамин С в лимона засилва имунния отговор и помага на тялото да се справя полесно с вируси и бактерии. Освен това подпомага усвояването на желязото, нещо изключително важно за хора, които често се чувстват изморени или страдат от анемия. Антиоксидантите в лимона предпазват клетките от стареене и помагат на кожата да запази своя блясък и еластичност. Лимонът има и доказан детоксикиращ ефект. Той стимулира черния дроб да отделя вредните вещества по-ефективно и подпомага храносмилането. Една чаша топъл джинджифилов чай с лимон сутрин може да активира метаболизма, да регулира киселинността в стомаха и да помогне на организма да започне деня си пречистен и енергичен. Освен това, лимоновият сок балансира острия вкус на джинджифила и омекотява неговата пикантност. Резултатът е напитка с хармоничен вкус, свежа, леко кисела и приятно загряваща. Тази комбинация ободрява тялото и повдига настроението. Сега ще видим 10 ползи от джинджифиловия чай с мед и лимон. 1. Подсилва имунитета. Комбинацията от джинджифил, мед и лимон е едно от най-мощните природни средства за укрепване на имунната система. Джинджифилът стимулира защитните сили, лимонът доставя витамин С, а медът действа като естествен антибиотик. Заедно те създават щит срещу вируси и настинки. 2. Облегчава кашлица и болки в гърлото. Топлата напитка успокоява болките в гърлото, намалява силната кашлица и улеснява отделянето на секрети. Медът омекотява и покрива лигавицата, докато джинджифилът действа противовъзпалително и антисептично. 3. Подпомага храносмилането. Джинджифилът е известен с това, че стимулира производството на стомашни сокове и ензими, които улесняват разграждането на храната. Той премахва подуването, газовете и чувството за тежест, а лимонът допълнително активира черния дроб и жлъчката. 4. Намалява гадене и морската болест. Една от най-познатите ползи на джинджифила е способността му да облегчава гадене, включително сутрешно гадене при бременност или неразположение при пътуване. Топъл джинджифилов чай с мед е нежен,
но ефективен начин да помогнем на стомаха. 5. Има силно противовъзпалително действие. Активното вещество гингерол в джинджифила потиска възпалителните процеси в тялото. Това помага при болки ставите, мускулни напрежения и хронични възпаления. Редовната консумация действа като естествена профилактика срещу редица възпалителни заболявания. 6. Подпомага изгарянето на мазнините и отслабването. Джинджифилът ускорява метаболизма и подпомага изгарянето на калории. В комбинация с лимона, който стимулира и пречиства организма, напитката се превръща в чудесен съюзник при сваляне на килограми. Медът добавя сладост без излишна захар. 7. Балансира нивата на кръвната захар. Проучвания показват, че джинджифилът може да подпомогне регулирането на инсулиновата чувствителност и нивата на кръвната захар. Това го прави подходящ за хора, които следят гликемичния си баланс или имат склонност към диабет. 8. Подобрява кръвообращението. Джинджифилът има затоплящо действие, което разширява кръвоносните съдове и стимулира кръвообращението. Така се подобрява снабдяването на клетките с кислород и хранителни вещества, а тялото се чувства пожизнено и енергично. 9. Пречиства организма. Лимонът и джинджифилът подпомагат изчистването на вредни вещества, стимулират работата на бъбреците и черния дроб и спомагат за свежа и здрава кожа. Чаят е чудесен избор след обилно хранене или при усещане за умора. 10. Дава енергия и подобрява настроението. Тази ароматна напитка събужда тялото и повдига настроението. Джинджифилът стимулира циркулацията и повишава концентрацията, лимонът освежава, а медът добавя приятно усещане за спокойствие. Резултатът е повече жизненост, по-добро настроение и естествен прилив на енергия. Дори една чаша на ден е достатъчна, за да усетите положителната промяна в тонуса и имунитета си. Най-важното е умереността, 2 чаши дневно са напълно достатъчни, за да получите всички ползи без риск от странични ефекти. Джинджифиловият чай с мед и лимон е повече от напитка, той е ритуална грижа към себе си. Всяка чаша е топлина, енергия и сила от природата, събрани в 3 съставки. Тази комбинация укрепва имунната система, пречиства организма и връща баланса, когато сме уморени. Няма нужда от скъпи добавки или сложни процедури, само няколко минути и една малка чаша могат да направят чудеса за тялото. Доверете се на природата, опитайте този еликсир и го направете част от ежедневието си.